За Коледа традиционно преди празниците по границите ни зачестяват опитите за контрабанда. На най-големия ни граничен пункт, капитан Андреево, е Димитър Иванов, за да ни каже и покаже какво са заловили митничарите. Здравей, Митко! Здравейте! От това, което вече традиционно години наред наричаме царството на мететата, не мога да ви кажа конкретно какво, защото тук има абсолютно всичко. Като почнем от дрехи, парфюми, разбира се, за ментета си говорим, но пък част от хората, за които са били предназначени, най-вероятно ще останат без подаръци и по-добре, може би. Георги Господинов, началника на митническия пункт, да започнем обаче с актуалната информация. Изключително засилен трафик традиционно отбелязваме преди празниците от товарни автомобили, част от тях и с ментета. Какво е положението сега, този декември? Добър ден. Традиционно в края на годината, ноември-декември, са най-натоварените месеци по отношение на тежкия трафик, тъй като фирмите бързат да изпълнят своите поръчки и договорите, които имат до края на годината. Тоест да не пътуваме още за празниците, кога ще бъде по-спокойно? По отношение на лекия трафик, все към момента е спокойно и всички трасета обезпечени, така че не се надяваме да има струпвания, които да водят до значително изчакване. Да кажем сега какво имаме тук. Казахме, че преди празници традиционно се увеличават опитите за контрабанда на фалшиви продукти, на парфюми, на дрехи. Какви са последните случаи и какво случи всъщност статистиката за тази година на капитан Андреев? По отношение на контрабандата, която споменахте, към момента имаме случай, който е актуален, е последния голям случай на недекорирани акцизни стоки, цигари, които пътуваха в товарен автомобил, пътуваш за Западна Европа от Република Турция, като установеното количество цигари е 1 280 000 къса, а декорираната стока е била чаршафи. Но вместо чаршафи вътре имало цигари. Вместо чаршафи вътре имаше цигари. При този вид стоки, парфюмите и дрехите, фалшивите, отново ли са толкова изобретателни тези, които се опитват да ги пренесат, декорират едно, представят друго, укриват ги на интересни места? По отношение на стоките, нарушаващи права върху интелектуална собственост, тъй като са доста като обем и количество, се използват два способа. Един е на недекорирани стоки в товарни автомобили, чрез метода тапа, зад тапата, където е надлежно декорираната стока. Нека да обясним какво означава това. Имаме една стока, която е декларирана, подредена, така че да бъде видяна на пръв поглед, но зад нея всъщност вече са тези неща. Точно така, значи зад надлежно декорираната стока, при отваряне на товарното помещение, досека на митническия служител е първо с тази декорирана стока, която отговаря по вид по превозните документи. Но зад нея или вътре в кашоните на тази стока може да бъдат укрити стоки, които нарушават права върху интелектуална собственост. Но традиционно в края на годината се увеличава броя на декорираните стоки, които са в пътнически автобуси. И към момента най-много последните няколко седмици регистрираме задържане на парфюми, тъй като са предпочитан подарък за празниците. Да кажем защо е добре тези парфюми да дойдат тук в склада на митниците, а да не стигнат до хората, за които са предназначени. Тъй като всички знаят, парфюмите се нанасят върху кожата и те не са произведени съгласно производствените практики на утвърдените производители, е възможно да бъдат вредни за здравето на хората. В старанието си максимално да се доближат до оригиналния продукт, производителите на ментетата влагат много ниско качество продукти и суровини за техното производство, без да мислят какво ще бъде последствието след употребата. Тоест, докарват опаковката на вид, който да е привлекателен, да прилича на истинската марка, която пише отгоре, но вътре самото съдържание никой не знае какво е. Максимално се влагат усилия опаковката да изглежда идентична на оригиналния продукт, но съдържанието е с доста ниско качество. Нека да кажем всъщност какво сочи статистиката. От началото на годината тук на капитан Андреево, какво количество от такива фалшиви продукти ментета са задържани и каква е разликата в сравнение с миналата година, да речем? Тази година значително превишаваме задържаните количества спрямо миналата година. Миналата година бяха задържани около 800 000 артикула, които нарушават права върху интелектуална собственост. Към настоящия момент сме задържали около 1 100 000 артикула, както и 112 тона перилни и почистващи препарати. Още нещо, за което трябва да бъдем изключително внимателни, за да не достигнат до пазара. Отново по същата причина като парфюми. По същата причина перилните и почистващи препарати също могат да носят вреда за здравето на клиентите, които са ги закупили. Какво да посъветваме, разбира се, ако е възможно изобщо потребителя, разбира се, част от тези неща стигат до пазара, залавят се и във вътрешността на страната ментет, за какво да гледат хората, за да са сигурни, че това, което си купувате, е истинско?
Както казахме, опаковката доста често имитира оригиналния продукт, но съдържанието, ако е текстилно изделие, шевовете, които се влагат, логото, което е нанесено върху текстилния продукт, е с доста ниско качество. Друго, което могат да се ориентирате, клиентите, е цената и мястото, откъдето закупуват продуктите. Ако ги закупуват от магазини, които предлагат официално тези стоки, не би следвало там да се попаднат на продукт, който е менте. Но ако са на улицата изложени, например, трябва да сме изключително съобразителни. Изключително трябва да сме съобразителни, защото големите производители и правопритежатели разпространяват чрез договори с вериги и на определени вериги и продавачи тези стоки, а те не ги предоставят за продажби по пазари и други места. Добре, много ви благодаря. Да кажем за финал, че всичко това, което виждате тук в царството на ментетата на капитан Андреево, ще бъде унищожено в един момент, когато приключат разследванията по отделните случаи. Това е съдбата на ментетата, тъй като никой не знае всъщност какво е тяхното съдържание. Димитър Иванов, а сега бързо отиваме към Антон Чавдаров. Тежка зимна обстановка на прохода Предела.